Здравейте, здравейте, здравейте! Честит празник на дамите, които празнуват 8 март. Поради военните действия в Близкия изток и все по-драматичната международна обстановка, политическите партии у нас се изявиха семпло, много постно и много скучно. Най-активни бяха "Има такъв народ" и е нормално да чуем сценариста Тошко Йорданов, който естествено е тяхно острие. Очудващо, той отчита, че неговата формация е направила медийна грешка. Ние явно не добре комуникирахме с хората, обясняйки какво сме свършили. Проблема на нас Има такъв народ, да ви кажа, тъй като поне част от ръководството излизаме от телевизионен бизнес. За нас има задача, изпълнение и тръгваш към следващата задача. Тоест, тая форма на самопохвалване, вижте какво хубаво нещо направихме, ни липсва. Това е грешка. Отчитам го чисто като медийна грешка. Така, според вечния Тошко, това означава, че не са се хвалили достатъчно в ефир. Тошко основно критикува "Продължаваме промяната" и Демократична България, като ги определя като педофили. Единствената дясна политическа партия Има такъв народ, която единствена се изправя срещу Петроханската секта, срещу нещата, които проповядва Петроханската секта. Единствена се изправя твърдо срещу политическо покровителство на педофилия, ако има такова. Това, което се е случило благодарение на подписите на няколко министри от "Продължаваме промяната". Това да дадеш на тая секта абсолютна свобода и огромна територия да правят каквото си искат без държавен контрол и без да имат това право. Оказа се, че всички от ППДБ хвалят групата на Ивайло Калушев като добри момчета и прикриват вече споменатата педофилия. Има съмнения сериозни за политически чадър от ППДБ. Вижте реакцията на партиите. Случи се това в Петрохан, нали така? Почна да излиза информация за педофилски сигнали. И за педофилия там. И една от жертвите е дала сигнал още 2022 година, нали така? Всички политически партии, всички нормални български граждани бяха възмутени. Кой започна да говори, че това са добри момчета и че там няма... Кой говори за педофилия? Асен Василев, Денков в Нова телевизия. Цялата им партия скочи да обяснява, че били добри момчета. Аз не мисля, че са добри момчета. След Тошко следва друго острие на "Има такъв народ" Станислав Балабанов, който определя себе си като бивш журналист. Той също се стоварва върху ППДБ. Тези, които управляват държавата в момента, ППДБ, през служебния кабинет, хвърлят в момента някакви такива малки димки и пиратки, за да замажат голямата бомба, която им се стовари с случая в Петрохан, обвинявайки регулатори, че дигали, доколкото разбрах, с около 15% цените. В крайна сметка КЕВР разпореждането е още от средата на миналата година с 2% повишение на цените. А всичко това в момента чакаме да се изясни защо са толкова високи от ЕРП-тата, да не ми да са на база температури и на база на студени дни в София. Ще ги наблюдаваме тези казуси. Това, че ще ги наблюдават, не помага за решаването на тези проблеми и Балабанов продължава като напада служебното правителство и хвали редовното, в което участваше и неговата партия. Представете си го като един отбор по футбол. Когато има проблеми с отбора, цената плащат треньора. В случая треньора, за да го обясним простичко, са тези, които взимат решенията на национално ниво в изпълнителната власт. Правителства са си отивали, спомните си преди години, заради цените на ток. Не си отивал КЕВР. Така че много моля, когато Трайчо Трайков стои и говори за софтуерен бъг или някой говори за покачване на цена на водата при положение, че техни хора са основни в управителното дружество на тия регулатори, ще си плащат цената. Защото тук много хвърляха обвинения и довършвам по тази тема срещу редовното правителство, в което ние участвахме, но редовното правителство с министрите си намираше механизъм за контрол на ситуацията. Балабанов продължава с разпалена реч срещу педофилите. Според него, високия морал на "Има такъв народ" ще вкара партията в следващия парламент. Всеки плаща цената, когато е на власт. Няма партия, която да носи дивиденд. Второ, направихме много успешни неща в това правителство на малцинството и не беше лесно. Трето, за да успокоим всички жълтопаветници в момента, ще Има такъв народ, който ще спре
сектата в Петрохан ще изкара цялата истина, ще защити традиционното българско семейство, ще защити децата на България и ще е онзи антипод на всичко гнусно, което ППДБ сътвориха, защото със сигурност ще има такъв народ в 52-я парламент на база на този оголен нерв на българското общество, свързан с децата. Според нас пък има такъв народ, ще остане под 4% бариера. И единственият им начин да имат някакво политическо влияние ще бъде през Делян Пеевски и неговото ново начало. Следващата е партията, която е на ръба да влезе в следващия парламент. И това е БСП. Надеждата там е в новия им председател Крум Зарков, който е доста адекватен. Зарков съвсем оправдано критикува Борислав Сарафов, този дет изпълнява длъжността главен прокурор. Самия Борислав Сарафов, който аз познавам и в предишни негови качества, за мен е необяснимо неговото поведение, защото той е юрист и не може да не разбира, че това нещо просто не може да продължи така. Чуда се как си представя, че свършва в един момент. Зарков разкрива и едно любопитно противоречие в позицията на прокурорската квота във Висшия съдебен съвет, която твърди, че Сарафов е заварено положение и не може да бъде сменен. Законът влиза в сила през януари и ефекта от 6 месеца идват юли. Няма заварено положение или връщане назад. През юли се случват събития, които закона санкционира и е прият през януари, когато Борислав Сарафов вече е главен прокурор. Няма нужда от никакви допълнителни уточнения. Между другото, същите хора, които защитават тази теза, критикуват същия този закон, защото бил направен интуито персонале, т.е. за определена личност, т.е. за самия Сарафов. Значи те едновременно казват, направихте закон само за Сарафов, но той не важи за Сарафов. Зарков завършва с коментар за онези депутати от БСП, които гласуваха за ограничаване на избирателните права в страните извън Европейския съюз. До вчера тези депутати бяха тези, които определяха политиката на БСП. Днес вече е ясно, че те няма да бъдат повече депутати. Наскоро съставихме изпълнително бюро, в което те няма да участват, т.е. в тясното ръководство на партията. Така че мисля да спра с вътрешно-партийните теми и да вървим напред. Няма да са това хората, които определят политиката на БСП. Зарков ясно определя новата линия и политика на БСП, която отхвърля всякакви външни влияния, като например това на ДПС. Предизборната кампания и самите избори ще покажат дали БСП ще стане част от следващия парламент. Нека преминем и към Продължаваме промяната и Демократична България. Божидар Божанов коментира Комисията за енергийно и водно регулиране, която според него е виновна за проблемите с високите цени, които са заложени като капан за служебното правителство от предишното редовно правителство. Трябва да се припомним, че КЕВР все пак миналата година повиши цената и това сега се усеща. КЕВР, който тук трябва да подчертаем, защото политическите атаки винаги са насочени към служебния кабинет в момента. КЕВР, който е избран изцяло от управляващото мнозинство, от Пеевски, от Борисов, от ИТН и от БСП. Ние бяхме предложили доста високи професионалисти, но те не бяха избрани. Така че отговорността за цените и на тока, и на водата са предимно на КЕВР и на управляващите. Същата теза развива и другото острие на ППДБ Ивайло Мирчев. Цените гласуване, между другото, от КЕВР да си ги вдигнат в края на миналата година, те са забавили, за да може служебното правителство да инкасира този негатив, въпреки че служебното правителство няма нищо общо с самите цени. КЕВР стои в основата на цялото това нещо. И да видим обаче кой избра КЕВР. КЕВР беше избран с гласовете на ГЕРБ, на БСП и на ДПС. Тези, които в момента се правят, че нищо не се е случило. Божанов иска и смяна на всички местни полицейски шефове, за да има честни избори. Ние призоваваме за смяна на ОДМВР-тата още от предишното служебно правителство. И то на всички. Защото, пък след последните избори, които бяха с безпрецедентно купуване на гласове, призовахме Даниел Митов също да смени всички
областни директори на МВР. Защото МВР допусна, не само допусна, то помогна на купувачите на гласове да опорочат изборите в такъв мащаб, който дори Конституционният съд, макар отчитайки само част от нарушенията, се произнесе. Така че не 3-8, трябва всички областни директори на МВР да бъдат сменени. И това не е наша позиция от сега. Тя е позиция в последните 2 години. Това е доста логично, но същевременно напомня на едни изказвания на ППДБ, че искат избори с тяхно МВР. И това е основна линия на атака от страна на ГЕРБ и ДПС. Божанов продължава, като пояснява защо трябва да се сменят и всички областни управители, което според него е напълно логично. По отношение на областните управители, аз се очудвам как това нещо се превърна изобщо в тема, защото областните управители са част от централната изпълнителна власт, нейното продължение по места. И при смяната на всяко правителство се сменят областни управители. И това е абсолютно нормално. Това е нещо, което се случва в последните 30 години. Нещо повече, по време на кабинета Главчев махна всички областни управители, които бяха излъчени от нас в тогава бившата коалиция с ГЕРБ, и сложи други хора на ГЕРБ. И ние тогава не възразихме по никакъв начин, защото няма как Главчев да познава други хора извън тази общност, която представлява ГЕРБ. Аналогично и за Андрей Гюров. Той няма откъде да намери по цялата страна хора, които са извън тази политическа общност. Включително има хора, които не са нито членове, нито активисти, нито каквото и да било, просто са по някакъв начин свързани, симпатизиращи. Мирчев разкрива, че редовното правителство е дало милиони евро на Агенция Пътна инфраструктура, с които пари да се купуват гласове по места. Ако на някой му се струва сега, че много пари са платени с тока, да види какво става в АПИ. Стотици милиони евро в последния ден на правителството, преведени на фирми, свързани с ТАКИ и други от мрежата ГЕРБ-ДПС, от които се очаква да купуват гласове на изборите. Стотици милиони евро в последните дни на отиващото си правителство. Ето това имаме. И ние срещу този модел се борим. На Мирчев му се наложи да отговори на въпрос защо кмета на София е финансирал групата на Ивайло Калушев с пари, прехвърлени в лична сметка на един от съдружниците на ламата. Като имаш 200 милиона в банката и те не са открадени от АПИ и от обществени поръчки. Аз си продавам на американска компания, твоя технологична компания, никой ти решаваш на какво да превеждаш. Защото големия въпрос е такива като Пеевски и Борисов с милиардите, когато купуват избори и гласове и купуват хора и цели медии, те как превеждат парите? Дали се носят в чували, дали се носят в чанти, защото това е и голямата битка. Голямата битка е да има честни избори в момента. Разбира се, тепърва ще видим доколко ще бъде успешна кампанията за купуване на гласове. Рете и на ГЕРБ-СДС и редовния номер на любимия партиен и държавен ръководител Бойко Борисов, който, когато не знае какво да каже, праща некого да е Румен Христов. Христов пък е председател на една абревиатура, която в момента не съдържа почти нищо. И той говори за апгрейдване на електората. Не случайно Борисов каза, ние бием и с машини, и без машини, с тяхно МВР и без тяхно МВР. Ние си имаме нашият електорат, благодарим, че те ни следват, но така надпреварата сега ще бъде за надграждане, за апгрейдване на този електорат. Христов пояснява, че след изборите СДС и съответно ГЕРБ биха могли да действат с формацията на Румен Радев. Защо двамата генерали да не влязат в някакви общи действия? Защо? Да, добър въпрос и отговоря защо не. Възможно ли е? Вижте, има теми, по които ние можем да работим заедно. Това е ориентацията на България, без никакви съмнения, ако той продължи курса, който България избра преди години, т.е. евроатлантическата ни ориентация и задълбочаване на интеграционните процеси в Европа, няма проблем да работим заедно. Чух заявки за това, че той е против увеличаването на данъците. СДС, това му е, така да се каже, в основата на идеологията. Също е нещо, което би донесло така възможност за допирни точки между нас и него.
Нали, другата негова констатация, която също вярна и която ние отстояваме от много години, че социална държава може да бъде само богата държава. Тоест ние трябва да работим за увеличаване на брутния вътрешен продукт и на базата на това увеличение да увеличаваме и доходите на гражданите. Следва и едно уникално разсъждение на Христов относно въпроса дали СДС е олигархична партия. Олигархията не е синя, само това искам да кажа. И няма да му е лесно. Аз не мога да посоча един областен град, в който отиваме и казваме, ето този най-богат човек в този град, или петия по богатство човек в този град, или десетия е от СДС. Или е с така някакво буржуазно минало. Не, че това е задължително за да си богат, но задължително или по-скоро условие да си богат е да си червеничък от едно време. Татко, майка, дядо, бабо. Ами не е минало, като гледаме децата и внуците, които са се настанили в държавата и които, освен че не се извиниха за това, което направиха, продължават да ни управляват някакси. Аз съм се задала въпроса как биха реагирали германците, ако изберем някой представител на СС или на там някоя друга формация на АБЕР и така нататък за депутат или министър или заместник-министър. Така СДС-то се оказва буржуазна партия. Няма олигарси. Като самите олигарси винаги имат червен корен. Само че такъв корен има и Бойко Борисов, който ръководи ГЕРБ, а сравнението с Германия е напълно абсурдно. Толкова за политическите противопоставяния, които са доста постни, когато в медиите не се изявяват по-блажните Бойко Борисов и Делян Пеевски. А те всъщност чакат да се изяви основният им дразнител. И това е Румен Радев. Основна тема през седмицата бяха високите цени на тока през януари. Доста хора представяха фактури, които бяха по-високи, в някои случаи даже двойни, на сметките през миналата година. Ние избрахме най-артистичната от тях, КТ Евро, която представи своя случай. От 3 години имам фотоволтаици на покрива. 22 фотоволтаика имам. Те в момента произвеждат 5.9 киловатт часа, което е много, защото моята термопомпа е 4 киловатт часа. Това тук са електрохолд. Те в момента ми подават 1.1 киловатт часа, защото пък, вижте сега, панелите в момента произвеждат доста. Защото е слънчево навън. Слънчево е навън, да. Те произвеждат в момента 4.1, а термопомпата ми харчи вкъщи всичко 5.2. Тоест, това, което се подава от това, което произвежда ток фотоволтаиците, всъщност толкова и горе-долу харча в момента. Нейният случай е интересен, понеже тя произвежда електроенергия и съответно сметките би трябвало да са същите като през изминалите периоди. Катето пояснява колко е плащала миналата година. Миналата година в най-големите студове, когато е минус 10, минус 15 става в Кокаляне, по-студено е там, е по-високо от София, съм плащала 400-420 лева, ама това е било много студено. Да. Защото аз поддържам, имам къща на 2 етажа, но живея на единия етаж само. Сашко ме напусна. Така Катето, освен че е самотна, се оказа, че тази година сметката ѝ е 2 пъти по-висока и тя твърдо ще подаде жалба. Аз ще подам жалба. Даже вчера мислех, обаче вчера бях баба, гледах си внучето, не можах да отида да подам жалба. Но аз не вярвам на това, че като подам жалба, нещо ще се промени. Защо? Защото, както пише на вратата на Ада, според Данте Алигиери, надежда всяка тук оставете. Отговор на самотното Кате даде баш министъра на енергетиката Трайчо Трайков. Има действително проблем. Например, грешка в часовника на дневната и нощната тарифа.
И в резултат на което, знаете, дневната е 3 пъти по-скъпа от нощната. На госпожа Евро, например, тя е станала повреда на часовник. Това всъщност напълно изяснява случая и проблема е, че часовника на електромера на катето не работи и през нощта тя плаща като за дневна тарифа, т.е. 3 пъти повече, при положение, че слънчевите панели не произвеждат никаква енергия. Така, в нейния случай, тя очевидно ще получи компенсация от нейното енергоразпределително дружество. Трайков пояснява и защо сметките за този януари са по-високи, като се прави анализ на външната температура и съответната сметка за енергия. Наблюдава се много ясна пропорция между температурите и потребяваната енергия. Аз го засякох и през доставената енергия от ЕСО към електроразпределителните дружества и през самите дружества към клиентите им и до голяма степен съвпадат нещата. Ето, тук показвам само за илюстрация от едно от дружествата. Синята линия е температурата, пък другите стълбчета са потребяваната енергия. Вижда се, че колкото е по-ниска температурата, почти в същата пропорция се повишава сметката. Обяснението за по-високите сметки се вижда и от данните на електроенергийния системен оператор, който отчита повече подадена енергия към електроразпределителните дружества. Западна България, където се включва и София, 33% увеличено потребление с 1/3. В северо-источна България 47%. Това е най-високото увеличение. В юго-источна България 41%. Това са, виждате за какви повишения на потреблението става дума. Там се добавя и малкото увеличение на цената, около 3% от миналото лято. Служебният министър дава и данни за броя жалби към електроразпределителните дружества. Всяко от тях около 6-7 хиляди жалби в момента, от които проверката е установила проблеми в, да кажем, 10 или 10, 20, 30 жалби. Очевидно, оправданите жалби са пренебрежимо малко и във всеки един от тези случаи има ясна процедура за установяване на причината за високата сметка, като потребителя не е длъжен да я плаща по време на проверката. Проверките се извършват от електроразпределителните предприятия. Жалбите от КЕВР отиват при тях. Те имат срок, в който да извършат проверките. Докато се извършва проверка и такът жалби, ако случайно през това време дойде срока за изключване при неплатена сметка, не се изключва енергията. Трайков пояснява, че освен Енергийното министерство и КЕВР, в проверката на сметките участват и други институции. Опитваме да координираме тези усилия, включително и с институции, които не са от нашата система, като Комисията за защита на потребителите. Те имат такива хоризонтални правомощия и следят за това дали дружествата спазват стандартите за отношение по обслужване на клиентите. Нормално е след тези думи на министъра да дадем думата и на Александър Колячев, който временно изпълнява длъжността председател на Комисията за защита на потребителите. Той пояснява колко жалби са подадени и колко от тях се оказаха основателни. Към снабдителите, което е фирмата, която издава фактурата, и естествено да се обърне един потребител към нея, разбира се, има подадени, да кажем, около 8000 жалби. Голяма част от тях вече са разгледани, доколкото виждаме, и към момента има като основателни, удовлетворени една. Колячев ни казва и какво може да направи клиента, след като получи отговор от разпределителното дружество, че всичко му е наред и жалбата няма основание. Защитен е последния начин. Той подава жалба към снабдител. Снабдителя сравнява информацията, която ви казах. Казва, няма проблем. Ако обаче смятате, че уреда, който измерва електрическа енергия, има проблем,
Вие сте абсолютно свободен да подадете нова жалба, само че към разпределителното предприятие. Тази нова жалба трябва да е придружена с пари. Тоест ти трябва да си платиш, за да дойде инженер за проверка, техник да дойде на място, евентуално да замери с негов уред, ако види, че има проблем да свали електромера, да го занесе, но това е платена услуга. Така се оказва, че самата проверка, допълнителна проверка, струва допълнителни средства. Колячев пояснява и как ще върват проверките и какви са очакваните резултати. Благодарение на съвместната ни работа сега, в момента и с Министерството на икономиката, имаме планирани срещи с омбудсмана за този петък. Ще разговаряме и с Българския институт по метрология, който всъщност проверява тези електромери. Искаме да въведем нови стандарти. Знаете ли какво? Аз предполагам, че много малка част от тези жалби ще бъдат оправдани накрая. Много малка част ще бъдат удовлетворени, на много малка част от потребители ще им бъдат върнати парите. Че нещо се случва е ясно. Въпросът е много ли са тези случаи. Колячев завършва победоносно. Призиви към хората да не си плащат сметките, на мен ми звучат антисистемно. За мен това нещо, такива призиви не следва да се правят в ефир. Докато има спор, не сте длъжни да си плащате сметката, това е уредено в закона. От всичко казано до тук става ясно, че при 2 милиона абонати към ЕРП-тата у нас, жалбите са под 0,5%, а при проверка се установяват няколко десетки случая, в които жалбата е основателна. Очевидно проблема не е системен, но пък всяка жалба трябва да бъде щателно проверена и когато има основание, надплатените средства да бъдат върнати на жалбоподателите. Удължителният бюджет хем е решение, хем е проблем за нашата икономика и ние ще разгледаме позицията на синдикатите по този въпрос и на изтъкнатия ни десен икономист Николай Василев. Любослав Костов, главен икономист на КНСБ, предвижда проблем с градския транспорт в столицата. Днес бяхме на среща с финансовия министър господин Клисурски. Обяснихме му подробно какви са дефицитите в 4-те дружества, какви са условията на труд на хората, колко пари не достигат, тъй като там се работи да се докара средна заплата за София с 40% извънреден труд. Всичко му обяснихме и сякаш ни разбра. Обеща да реагира положително, да запознае Министерски съвет и да видим вече като влезе в Народното събрание удължителния закон, дали между двете четения може нещо да се направи не само за градския транспорт, за БДЖ, за Национална компания железопътна инфраструктура, за Български пощи, чието субсидии са от миналата година. Да. Знаете, минималната заплата се дигна. На всички останали дадоха едни малки 5%, за тези, които в момента изборявам, даже няма и 5%. Така че на този фон, при лоши условия на труд, ниски заплати, очевидно ще трябва да се вземат мерки и това вероятно ще стане, за да се избегнат стачките, които да блокират важни обществени дейности. Костов е оптимист все пак, че нещата ще се решат. Има един регламент, който задължава общината и държавата да се разпределят парите в определена пропорция по начин, по който да стигат, тъй като това е обществена дейност. Карат се всяка година кой да не даде. Да. Така че надявам се да има положителна развръзка следващите 7 дена. Няма да казвам сега дали ще правим протести или стачки, тъй като веднага ще се политизира, както миналата година. Това, което очакваме е разбирателство от новото правителство и да видим четвъртък, като влезе в бюджетна комисия удължителния закон, дали ще ни чуе. Костов пояснява, че всъщност пари има, а проблема е раздутата инвестиционна програма. За 4 години, ако сравним данните на НСИ по 3 месечия, ръста на средната заплата в обществения сектор изостава с 5% пункта от този в частния сектор. Ние дето казваме да догоним частния. Сега, малка е разликата, разбира се, но онзи наратив, бюджета ще фалира, защото дигаме заплатите и пенсиите, не работи. Ако извадите капиталовата програма в момента, и със собствените приходи, които събираме като данъци и осигуровки, финансираме
тези фиксирани разходи, като пенсии, заплати. Аз, само ще ми позволите, искам да ги кажа. Ако държавата си плаща заплатите, пенсиите, социалните трансфери, помощите, обезщетенията, всичко за здравеопазване, субсидиите, издръжката, дори разходите за лихви, които плащаме по дълговете, ние сме на излишък с това, което събираме. Дефицита идва от капиталовата програма, която всички казват, че е раздута, която всички казват, че има касички и се крадат едни пари. Ами тогава намалете тази капиталова програма. Това са инвестиционните намерения на правителството. Да не говорим, че 3-4 години поред те залагат там парите за плана за възстановяване и устойчивост, да ги виждат в Европа, че ги залагаме, не че ги изпълняваме, но чисто счетоводно не можем да ги махнем. Така че, ако има проблем с държавния бюджет, то той се намира точно в това перо, в инвестиционните намерения на правителството, които си остават, за съжаление, само намерения. Костов разпалено обяснява как трябва да бъде решен този проблем. Всички казват, че там са касичките, там е корупцията, там се краде. Щом се краде, махайте тези милиарди в капиталовата програма, бюджета не излишък, както казва Николай Василев, един велик неолиберал, който претендира, че разбира от бюджет. Ами нека чуем и гореспоменатия Николай Василев, който е най-десният ни икономист. И според Костов разбира от бюджет, който влиза в спор с Крум Зарков, шеф на лявата ни партия. Крум Зарков, следи го с интерес от години, е симпатяга и заслужава да бъде подкрепен от неговите хора. В чисто идеологически план, аз не съм социалист и не бих искал да ме управляват социалисти и левичари, така че с него сме вероятно на противоположни идеи по почти всички социално-икономически въпроси, включително и по данъчната система. Аз се считам за един от виновниците, не единствен на времето от името на НДСВ, когато намалихме преките данъци до най-ниските в Европа и се гордея с това. Дори предлагам данък общ доход за физическите лица и данък печалба да се намали до 9%, така че всякакви идеи на социалисти и други да ги вдигат, ще бъдем категорично против. Василев коментира и изказването на председателя на Фискалния съвет Симеон Дянков, според когото може да се наложи увеличение на ДДС-то. Аз не смятам, че той предлага вдигане на ДДС, а казва, че може да неизбежно да се стигне до вдигане на ДДС, ако продължаваме с популистските харчения през бюджета, които вместо да са под 40, т.е. 30 и няколко процента от БВП, както беше, стигнаха почти 50% в двата неприети бюджета в края на 25-та година. Така че и според мен никой не подкрепя вдигането на ДДС и дано не се наложи да го коментираме. За съжаление, може и да се наложи, ако тръгнем по румънския модел, където ДДС-то бе реално увеличено от 19% на 21%. Неочаквано Василев хвали Костадин Костадинов, който предлага 40% съкращение на администрацията. Видях, че Костадин Костадинов е предложил 40% съкращение на държавната администрация. 40%? Сега, наистина? Аз не смятам, че някой ще направи 40%, но на фона на 0%... Това някъде съм го пропуснала, признавам се. Значи, аз не смятам, че 40% е възможно, но през последните 15 години има по-скоро разрастване на администрацията, така че той е един от малкото политици, които като мен казват, много голямо съкращение на целия публичен сектор е нужно. Василев критикува основно съфамилника си, Асен Василев, но се оказва, че всички след него са още по-виновни. Когато през първата година Асен Василев, 21 година, беше 2 пъти финансов министър, служебен и редовен, дефицитът беше 4%. 4. Така че, всъщност, когато политици като Асен Василев говорят, че се целят в 3, това е като футболния отбор. Ако загубим до 3 сме добре, ама то винаги става 4, 5, 6, 7, 8. Няма никакво значение какво е говорил в това интервю. Въпросът е, че той е авторът на бюджетната катастрофа за последните 5 години, но да бъдем обективни и следващите след него направиха същото в още по-големи размери. Така че аз съм критик на всичките на куп. Василев, разбира се, е против всякакви държавни предприятия, включително и Българската банка за развитие, която се оказва източник на много сериозна корупция. На държавата не е работа да управлява търговски дружества. Докато са държавни ВИК-та, ще има прахосване на милиарди пари и на милиарди кубически метра вода. Винаги. И кражби за милиарди. Ако се концесионира ВИК-то, както е
София, не казвам, че е идеално, ще се реши този проблем. Това важи и за всички други държавни сектори. Включително и ББР. Не знам дали забелязахте, вчера ПП са готови да, може би, да бламират, за сега да отложат, но може и да бламират реформата за пенсионните фондове в Кодекса за социално осигуряване, защото се пресетиха в 12 без 5, че не искат държавната ББР да има някаква роля в инвестициите в инфраструктура от частните пенсионни фондове. И моят въпрос към тях е, а вие коя година се сетихте, че имате съмнения към ББР? Аз от 2002 година смятам, че такава банка никога не е трябвало да има. Няма нужда държавата да има банка, защото тя винаги става огромен корумпиран Франкенщайн. Василев е критичен към всички партии, които заробват икономиката ни и предизборно взимат популистски решения. Няма никакво значение коя партия управлява или не. Всичките се целят в 3% дефицит, но реално правят повече заради шмекериите, както ги наричам, с парите за ББР и за енергетиката, с много други счетоводни и други трикове, които направиха. За мен бюджетът е катастрофа и се нуждаем от цялостен обрат, който се прави обаче от реформатори, а не от поредната порция популисти евентуално. Естествено, според Василев, бюджетът е маймунски и всички политици ни водят към Виденова зима по отношение на икономиката ни. Последните 5 години са провал и катастрофа. Това, ако продължава така, вървим към Виденов. Всъщност, преди да знам, че ще падне правителство, аз не исках да пада правителството, защото да нямаме правителство е много по-зле. Но през есента, когато внасяха първия и втори бюджет за 26-та, публикувах поредната си статия 6-ти пореден маймунски бюджет. А какво друго да го нарека? И бях казал, че ако продължаваме така, вървим към ситуацията с Виденов, че за 27-ма ще ми остане думата свинщина и нямам повече думи в речника. Правителството взе, че падна точно заради това. Да не си мисли, че за нещо друго е паднало. Все пак Василев завършва оптимистично, като заявява, че ние сме много богата държава. И при правилни решения можем и трябва да правим бюджети не с дефицит, а с излишък. Каквито са били бюджетите по времето на левия премиер Сергей Станишев. Българската икономика расте. Заплатите растат с двуцифрен темп вече сигурно 4-5 години подред. Хората забогатяват. При цялото ми уважение към всички, които ще кажат нещо друго. Безработицата е на исторически ниски, най-ниски нива. Държавата не е бедна. Няма никаква причина да имаме бюджетни дефицити повече. Никаква. Ако искаме да имаме динамична икономика, с водеща роля на частния сектор, с огромни инвестиции на частния сектор, български и чужд, се нуждаем от бюджет, който харчи по-малко от 40% от БВП и който има излишък. Няма значение кой ще управлява. Станишев беше ляв премиер и реализира с наше участие тогава заради НДСВ, всъщност и ДПС реализира най-големите излишъци в историята на България. Няма значение кой управлява. Въпросът е да не прави катастрофата от последните 5 години пак. Проблемът, разбира се, е, че политиците ни в момента са тези, които гледахме в продължение на последните 5 години. Следващия парламент ще изглежда по-различно, но не е ясно дали ще имаме стабилно правителство, което да въведе необходимите бюджетни реформи. Единственото положително е, че сме част от еврозоната, което води до по-голяма стабилност и възможност за по-добри икономически решения. Така пролетта ще пукне, а ние ще чакаме да разберем кой бюджет ще се гласува тази година. Този за 2026 или този за 2027 година. А сега нека направим кратка пауза за рекламния блок по телевизия Евроком. Една от темите, които бяха задушени от големите събития в Иран, е свързана с психиатричното лечение у нас. То, както всичко в здравната ни система, е в ужасно състояние. Жестоко, недофинансирано и пренебрегвано. Работниците в този сектор на здравеопазването обявиха протестна готовност и доктор Иван Добринов, началник отделение в Държавната психиатрична болница в Раднево, обяснява защо.
Отново обявихме протестна готовност във връзка с тълкованието и така принудата да изпълняваме функции на заведения за лишаване от свобода, каквито по закон в България държавните психиатрични болници не са. Нашите заведения са лечебни, което означава, че те не разполагат с необходимата структура, организация, нормативна уредба, достатъчно охранителен персонал. В същото време в тях се настаняват пациенти с изключително опасно поведение. Работата в психиатричната болница е изключително рискована. Психиатъра Георги Хранов дава пример за опасностите в тези заведения. По отношение на нападенията винаги ги е имало. Лека му пръст, моя баща още имаше колекция от, мисля, че от 8 ножа. От такъв до такъв, с които е бил нападан и някой, който е събрал като лична своя колекция. Хранов в миналото е практикувал професията си и в Англия. Нека чуем как реагира тамошната система на агресия сред пациентите. Реакцията на агресия е светкавична. Първо тя е обявена във всяко заведение здравно. Може да се види, че има нулев толеранс към агресията. Това е обявено с плакати, с афиши по всякакъв начин. Когато се случи някакво такова събитие, веднага обикновено хората имат устройства със себе си, дали като под формата на разглобяващи се ключежатели, дали на паник буклони, дали на нещо друго, индивидуални, но когато се случи това нещо, първо персонала се притичва веднага, после полицията идва в рамките на минути, но нямам предвид минути 45, 250 минути, имам предвид минути 5-10 макс. За сравнение, ситуацията в България е много по-различна и много по-опасна. Тук, включително когато сме викали за съдействие полиция за агресивен пациент, който вече е изявил агресия, проявил я към нас и така нататък, те казват, защото е болницата, ние ще дойдеме когато можем и обикновено идват в рамките примерно на 30-40 минути, когато вече проблема е разрешен. На този фон изискванията към работещите в психиатриите се увеличават драстично. Доктор Добринов ги обобщава. От нас се изисква да изпълняваме функцията на надзиратели и охранители, да задържаме физически пациенти, да ги мобилизираме когато буйстват, да ограничаваме бягствата им, след като съда е постановил те да пребивават там, което по същество е лишаване от свобода. В същото време всякакви институции и организации ни критикуват постоянно, че изтезаваме болните. При тези изисквания е редно да разберем колко души персонал всъщност са нужни, за да обезопасят един буен пациент. Когато един човек е агресивен, би трябвало да има евентуално 4 човека, които да се погрижат за неговото безопасяване, ако всеки се насочи към негов крайник, например. Нали? Да. Като идеята е по този начин първо показвате сила, но от друга страна пречите и не само той да ви нарани, пречите него да го нараните. За повечето от нас видеонаблюдението е нещо съвсем нормално. Но, за съжаление, се оказва, че в психиатриите то изобщо не съществува. Отсъства. Последно се изграждат видеонаблюдения, което в повечето болници така и така има. Даже, както бях скоро скандалите, виждате, че включително в разни дерматологични центрове така има и където не трябва. Но в психиатрите в повечето все още няма. Освен окаяната материална база, липсата на персонал и мудната работа на полицията, има и проблем с класификацията на самите пациенти. Всъщност един от основните показатели за агресия, предходна агресия такава. Тоест това са хора, на които веднъж или два пъти им се е разминало. Не трябва да забравяме, че голяма част от нашите пациенти, точно за диагнозите, които говорим за свързани с психози, например, те по това си отношение си невменяеми, т.е. и не преследвани от съдебната система. Така персонала няма никаква защита даже от закона, а работи с наистина опасни и много непредвидими пациенти. Медикаментите вършат работа, но както се сещате, пациентите, включително имаме пациенти, които сами се съгласяват да бъдат, примерно, ние го наричаме фиксирани, нали, народа му вика вързани, примерно, на леглото, но да бъдат по някакъв начин имобилизирани, да спят спокойно или защото имат страхове или нещо друго. Някои го правят доброволно, нарочно, те даже молят.
Другите са също с лекарствата. Казахме, да, но тези, които са недоброволни, те обикновено не искат и да приемат лекарства. Измислят всякакви начини да ги плюят, да ги вадат и така нататък. Появяват се и организации, които поставят невъзможни условия към нашите психиатри, които те просто не могат да си позволят заради всички ограничения, в които работят. Другия проблем се говори какви права имат пациентите. Става все по-трудно и по-трудно да извършиш някаква медикация на един вид насила. Нали, на всичките, включително съда е постановил, че те не искат да се лекуват, че се увреждат по този начин, че са опасни за себе си и за другите, но ти не можеш да направиш нищо, защото, примерно, близки казва, след като не иска, няма му сложиш инжекция. Сега в крайна краща ние само с поглед и с добро отношение не можем да излекуваме някои неща. Един от основните показатели за това доколко е развито дадено общество е грижата за хората, които имат психични проблеми. У нас ситуацията е толкова драматична, че става дума за ампутация на тези хора от обществената тъкан, а заедно с тях и на медиците, които са посветили живота си на психичното здраве. За съжаление, едва ли нещо ще се промени без радикални действия. Затова изцяло подкрепяме протеста на работещите в психиатриите. Както винаги ще завършим с крилати изказвания на политолози и други медийни герои, които поради изостреното международно положение са доста по-малко. Ще започнем с политолога професор Румяна Коларова, която прави невероятен политологически анализ на служебното правителство. Служебният кабинет в това отношение е безпомощен, така че може да е или е използван, за да по време на неговия мандат да се случи тази болезнена, ако щете, трансформация, или просто те някакси не успяват да направят ходовете, с които да отложат подобно повишаване на цените. Но вижте, всъщност не само водата и тока, но този кабинет потъна в злободневието на изпълнителната власт. И то много бързо, за една седмица. Нали? Си давате сметка. Една седмица и вече тук е, както се казва, дребнотемието вече е заляло кабинета. Само, че за повечето хора у нас високите цени хич не са дребнотемия. Другият дежурен политолог Татяна Буруджиева прави радикално предложение. Излизаме министъра на здравеопазването и в целия скандал Петрохан той ми обяснява, че огромната част от нас са бисексуални. Аз имам радикални предложения. Аз съм съгласна с господин Цицелков, че трябва ЦИК да му се вземе оставката. И даже предлагам министъра на вътрешните работи да бъде номиниран като постоянен председател на ЦИК, защото да кандишеме най-накрая и да се успокоим, след като има политически сили, които наистина смятат, че с министъра на вътрешните работи ще направят избори. Ами това си е доста абсурдно предложение, което е напълно сравнимо с изказването на служебния здравен министър. И като стана дума за секс, нека ви покажем и една любопитна размяна между някой си Евгений Генчев и Господи мой. Кое ястие е по-добро от секса? Една хубава морковена торта може да се доближи. Но... Морковена торта? Морковена торта. Може да е по-добра от секса? Може да се доближи. Със сигурност моите ястия са много далеч от това, което може да се достигне с секса. Не, в твоята представа, що морковена торта може да е по-добра от секса? Значи трябва да си правиш сметка колко кофти е секса. Да. И като стана дума за морковена торта, нормално е да включим нашия любимец Румен Бахов, който както винаги е изключително артистичен. Предишната ми кола беше с пловдивска регистрация. Няма да уточнявам марката, но тя беше една, която има емблема, такава една емблема.
Не знам дали се сещате коя кола е с такава емблема. И в една лятна вечер някой мина с голямата отверка и това отпред стана. Така. След като почти се преби, Бахов влезе в ролята на какво мислите? На телефон 112. Вики, слушай, разговор с 112. Тан! Кажете. Аз съм 112. Да. И вие се обадихте. Не съм звъняла. Този етюд, за съжаление, свърши доста неочаквано. Но пък в ефира блесна Силвена Роу, нашата любимка, която наричаме госпожа Уау и която коментира ситуацията в Дюбай. Не сме идиоти, нали? Никой не си мисли, сега на хора на партии, но въпросът е, че трябва осторожно да се действа по въпроса. Аз гледам да не излезам много с моята кола, но ако си въде някоя приятелка на кафе и сега една приятелка ще дойде тук да се видим, да. Аз имам клиент от Холивуд, който обаче пристигна точно 2 дни преди да почнат събитията и сега е тук и му готвя 3 пъти на ден, така че има с какво да се занимавам поне. Така, професор, доктор по биохакинг и здравословно хранене, собственик на вериги от ресторанти, се оказа, че готви на един единствен човек, който освен това вече съжалява, че не може да се върне веднага в Холивуд поради невъзможност да напусне Дюбай. Но иначе положението в страната е много спокойно. Като четах между линиите, нали, самото правителство, тук местното на ОАИ, са много деликатни, много дипломатични. Вижте какво, тези неща не ви ги говоря да се подмазвам на 14 години. Тази сигурност, тази устойчивост, която аз тук съм освидетелствувала, никъде я няма. Никъде. То и у нас нещата са много спокойни и се надяваме да продължи да бъде така и до следващата неделя, когато пък отново ще бъдем заедно. И както винаги, бъдете здрави!